Здравейте! Как да не попадаме в капана на дълговете и кредитите? Сега много хора взимат и ползват кредитни карти, често прибягват до потребителски кредити или пък взимат назаем от познати. Днес аз ще ви разкажа нещо, което вашия личен финансов тренер или съветник няма да ви го каже. Естествено, сигурно сте чували в детството си думите «няма пари», «скъпо е», «не можем да си го позволим». Да, и нашите родители нямат вина за това. Нашите родители не са научени как да управляват парите си, затова те се борят, за да оцеляват. И така, в детството привикваме да не искаме, защото отговор винаги е «нямаме пари». Сега не може. Ще ти го купя, но ти ще обещаеш, че ще си добро дете, ще имаш добри оценки и така нататък. И това е един от моментите, в които сериозно се вгражда програмата «длъжен си». И в един момент ти порастваш и осъзнаваш, че си длъжен, длъжна на всички и винаги. И честно да ви кажа, и при мен беше така. По никакъв начин не можах да се избавя от тези мисли, докато не намерих решение за това как да изчистя тези настройки, които понякога си мисля, че с тях съм дошла на този свят. Също така и убеждения, които са ми били натрапани от външния свят, а като и прибавим детските травми, картинката ни става пълна. Да, пътят на промяната на моите убеждения беше дълъг, защото използвах все техники с временен резултат. А мисленето не ми се променяше. Освен дълговете си имах и добавена стойност. Не можех да казвам не можех да говоря за пари, а пък да си кажа колко струва трудът ми беше табу за мен. Но какви са убежденията за парите на нас, които ни пречат? Парите са малко, не стигат, ще ти ги откраднат парите. Парите са опасност, богатите са мошеници, лоши хора. Как стават богати? Сигурно с някой измама е станал богат. И така, всеки си минава по своя път и своя опит, за да научи за парите, така че хем да живее добре и комфортно, хем да има винаги пари. Така ние хората се сблъскваме с такива ситуации, в които ни се иска да имаме като другите или пък за да бъдем прияти в социума ни е нужен определен стандарт. И когато това е повече отколкото е реално, ние изкарваме, се оказваме попаднали в капана на кредитните карти, а после в кредитната яма. Защо? Защото не можем да контролираме и управляваме своите финанси, ще каже финансовия ни съветник. А българите имаме една черта, харчим повече отколкото сме изкарали. Да, кредитът това винаги е финансова яма и това е огромен минус за нашата финансова свобода и един постоянен стрес. Освен това, парите не идват за да покрием кредитите си. Парите идват на желания. Не можеш да си поставиш за цел да ги изкараш, защото за Вселената това вече е платено. Защо сме там обаче? Защото имаме подсъзнателна програма «Длъжен съм», която работи на подсъзнателно ниво. Нужно е всъщност да разберем с тази ситуация, защото дори да започнем да икономисваме, например, от други неща, то в някакъв момент отново ще попаднем в капана на програмата «Длъжен съм». А и с това безналично плащане си мислим, че картата ни е бездънна. Да, ама не. Ще дойде момент да се сблъскаме с истината в очите. А защо се случва това? Нека да ви кажа как стои тази ситуация по отношение на квантовата психология. Всички дългове се делят на материални, т.е. пари, и нематериални, т.е. условни дългове, съпружески, пред роднина. Мозъкът така е устроен, че за да забравяме за лошото и да помним само доброто. Ако нещо започва да ни безпокои, се стараем да го заглушим и да го скрием от нас дълбоко в подсъзнанието ни. Но това само ни се струва, че го забравяме. Подсъзнанието помни всичко. Да разгледаме думата «длъжен». Това е една от първите думи в живота на едно дете, която чува от родителите си. Ти си длъжен да се нахраниш. Ти си длъжен да отидеш в детската градина. Ти си длъжен да се държиш добре. Родителите в опита си да възпитат добър и порядъчен човек, дори не подозират как могат да навредят на бъдещето на детето си, вкарвайки му програмата «Длъжен си». Безусловно, родителите желаят на децата си само доброто и се стараят да ги възпитат добре. Тук спор няма. Как обаче се формира тази програма «Длъжен, длъжна си»? Отначало вие започвате да изпитвате неудовлетворение от своето положение. Недостатъчно хубав дом, нямаш кола. Всеки един фактор може да предизвика тревога у вас. И вие спешно търсите начин да поправите това положение.
Освен това, не ви се чака, а колата е нужна точно сега. Да, сега. Намирате сумата, която ви е нужна за сделката. Най-често това са заеми от приятели или банка. Вие получавате това, което искате и сега можете да се гордеете със себе си и да демонстрирате своя статус. За някакво известно време вие изпитвате удоволствие и удовлетворение. Естествено, на никой не е известно как вие сте си осигурили тази кола. Всички си мислят, че сте си ги изкарали самостоятелно. А сега има два варианта на развитие на ситуацията. И всичко зависи от това, какви са ви отношенията с баща ви. Ако бащата е авторитет и се използва с уважение, то вие ще бъдете отговорени и ще сплатите на време кредита. Във втория случай, когато бащата ви не се използва с уважение или отсъства от живота ви, то вие ще започнете да отлагате плащанията, ще закъснявате с вноските и няма да поемете отговорност за това. И това е трудно да се промени, когато едно дете вече е пораснало, защото възприятията са се сформирали. Но с помощта на моята методика тези въпроси могат да се решат. Ако сте забелязали, че у вас вече се е сформирало това мислене на длъжника, то сами ще ви е трудно да стигнете до дълбоките нива на психиката. Затова ви предлагам, заповядайте на моето подаръчно обучение всеки вторник на 21.11.23 година от 20 часа. Или си определете час за разбор, за да трансформираме този опит. Аз бях Стоилка Михнева. До скоро. Очаквам ви във вторник.